Като си барам ръката, изпитвам ужас. Как може да е видял тази Елендера, бе? Ужас. Дрин! Ебах ти ужасяващото го казах. Дрин! Гърлото. Кошмар. Ох бе! Кой спитва да ме рекетира? Защо? Защо не виждам картата? What the fuck? Аз нямам карта. А, показва се. Да, не, не, не. Някой джойна с... Някой му спрецака микрофон, май. Оу, oh, yeah, bitches! Come to me, bitches! Ле-ле-ле-ле, не-не-не-не! Не-не-не-не-не! Толкова голям фейл. Всъщност не Minecraft Daily-то ми беше една от най-успешните поредици. Марако ви кажа как ме боли ръката. Ааа, просто. Вената ли е? Кво е? Аз не знам. Кво направи човек? Леле! Чувствам се! В опасност! Ще скоча по-настрани. Ще направим ли килче? Не, няма да направим килче. Еее, браво на мене! Нито един кил. Сега, мазната тактика. Ехе, нимай ги сбикме или не сме ги. Никой. Не, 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 не гледайте надолу. Мали, и той направи трипъл кил, браво мен. Нещо не мога да направя нито един кил сега. Поставя, бе! Те всички измряха аз докато... Спечелихме ли? Аз не виждам никой жив. Е, браво! Имам рожден ден, плиз, кажи ми името. Не, само че ще ти честити рожден ден. Честити рожден ден, my friend, жив и здрав. Ще оцелим ли някой? Е, как ще ти се размине, бе? Ще оцеля ли? Не. Добре, добре, трябва да оцеля по-дълго. По-дългото оцеляване. Айде, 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 айде. Е, как се отместиш, бе мен? Как се отместиш? Тък му се викам, аз направих кил. Айде! Мале, някакъв кошмар е тука, бе! Кори се преобръщат, хора умират. Крака навсякъде. А, така си степа. Не, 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 не искам да рискувам. Тос пък какво прави там? Идва ли някой? Идва, ма закъснях. Оп! Опа! Get wrecked! То спадна! Опа! Get wrecked! То го закъснях, закъснях, закъснях! Мислих, че ще съм убия, но така и на това ме уби, трябваше просто да го гръмна. Мислиш ли да правиш гейминг сетъп? Да, мисля. Но първо искам да си направя всичко на Razer, след това да направим видеото, в което ще направя, нали. Не Room Tour, защото няма какво да ви показвам в стаята. По-скоро ще направя само, нали, да си покажа сетъпа и така. Но искам да е всичко хубаво, не сега. Това е на тая марка, това е на тая марка, другото е на друга марка, третото е на някакви, дето изобщо не сте ги чували. И така. Добре. Please. Please. Don't kill me. Аз убих един човек! Воу! Искам си наградата, ей. Искам си наградата. Двама започват да се увеличават, бе. От един станаха двама. Леле, мале, сега трябва да скачам. И сега някой ми изцепи така. Това беше болезнено. Мале, само гледам как се доближава. И как живота ми се свършва. Е, добре, снуза поне го гръмнах. Снус, сори май френд. Когато започва стрима? Преди час и 40 минути. А, какви час и 40 минути, бе?
Час и 10. Нещо вече заспивам. Тука се изложих на това. Тука се изложих. Бум! Прави повече. Не, мен, какво правиш? Да ме прецакаш ли искаш? Тук да ме гръмнат. Леле, те са много бе. Тройка, тройка, шестичка са добре. Шестима са. Не мога да видя нищо! Добре. Убих един. Тая кола как падна. Останаха петимка. В един клас е с малпа, много ясно. Леле. Леле, не, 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 кола, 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 кола. Плиз, то да не ме види. Ох, то с какво праше, бе? Нещо беше заспал. Абе, ние защо сме толкова малко, бе? Тук сега ли трябваше да му убие, бе? Victus Gaming е на 1.9. Еми, добре, на 1.9 тогава. О, на 1.9 е много трудно. Е гадно. Аз лично го бога. Под Виктуса няма минигейм. Няма минигеймс? Да. What? Ми ще намериме друг сервер тогава. Rest in peace, my friend! Нека мене бомбата, мале! Какво? Знам един сервер, дето има много мини-геймсове. Ама, премиум ли? Не. Добре. Стой далеч от мен! Браво. Ай сега! Има и hide and seek. Супер. Аре! Рип! Как не умря, бе? Човек, тука се чувствам не на втората световна война, може би на третата световна война. Ужас. Де, какво става? Тука вместо самолети коли умират. Тука гърмат прости. Лоша преценка. И в този сервер има мод, в който ти си можеш да ставаш зомби и да биеш по другите играчи. Добре. Това е сервер български ли? Не. Супер значи. Не го сказвай сега, защото някой да не си направи регистрация с името ми, защото е ужас. Гледай как лети трупче! Как пада като дърво? What the fuck, бе? Да напиши ли IP-то в групата? Добре. Така като скачат по диагонал е много трудно за оцелване. Но пак ги оцелва, бе, де. Айде, де! То стана последния. Няма как да не го убиеме, то сме толкова много, че... Наша се съм уби, браво бе. Майнак. Той пич май си мисли, че има шанс. Защо ли? Бум! Аз как не го убих бе? Айде всички по това. Не, по това. Леле, някой го днесе, добре. Аллах Акбар! Играй FIFA 14, не FIFA 16. Къде е Саботора? Няма Саботон, има стъп с Патреон. Леле, дано не умер от... веднага. Плиз! Донт кил ми! На някой микрофона му бъгна. Убих ли някой? Не. Някой му бъгна микрофона, бе.
И аз го чувам. Вече не го чуваме. Не говоря по Skype. Victus Gaming ще играе. Не! То се съм уби, он е уби тоя. Опа! Ванката! Rest in peace, Ванка! I'm sorry. Можеш да ми проръчаш някакви бутонки? О, пич! На мен много удобни съм и Adidas и гледам по принцип само Adidas да си купувам. Но за да не изглежда твърде тъпо си купувам и други. Опа! GG Gamer, ами GG, my friend. Останаха малко. Мале, този раунд може да го спечелиме. Леле! Не знам колко наши останаха живи. Оп! Снуза също замина. Остана само един май. Я! Да, само един остана. Yeah, bitches! Мале, това се чуваше все едно... Не знам, роботче. Чисто роботче. Това е новия съд. Ау, пичо, прави си микрофона, плиз. За наше добро е. Айде! О, той го уцелих. И той ме отнесе!